всъщност той я убива точно пред нас. То дори не я убива пред тях. Просто защото кучето се разхожда навсякъде, дори и пред нашата къща. И да, нали, нищо, че котката ти е била убита, ще ти подаря нова. Тия хора си мислят, че са безнаказани. Човека е полицай. Казва се Станко. Къщите ни се намират в едно варненско село, Доброглед. Човека е полицай. Казва се Станко. Не само, че кучето е убило котката преди 3 дни, ние от 3 дни я търсим, той не е сметнал за редно да се обади. Когато майка ми отива плачеща, защото в крайна сметка това си е нашата котка, той казва щом се я гледала от дете, от бебе, не се притеснявай, ще подаря нова котка. Не се притеснявай, ще подаря нова котка. Това чувство за безнаказаност, тая наглост и усмивка, с която казва подобни жестоки думи, според мен трябва да бъдат осъдени. От 3 дни я търсим и въпреки, че човека живее до нас и ние съсед, той знае коя е котката, е оставил кучето да я убие, защото той не го връзва. Кучето притеснява нас и останалите съседи без никакъв проблем, въпреки че многократно сме казвали, че това куче ще убие някой, дали ще бъде животно, дали ще бъде човек. Това със сигурност ще се случи, защото говорим за огромно кане корсо, което не е възпитавано. Кучето скача, идва на нашата ограда, ръмжи на нас. Човека не прави нищо по въпроса. Котката е била убита преди 3 дни. Всъщност да, ние от 3 дни ходим на село, викаме я. Днес отидохме да проверим до неговата къща дали всъщност котката е там или е чул или е видял нещо и той каза да, преди 3 дни кучето я уби. Да, преди 3 дни кучето я уби. И докато обработвах материалите по това видео, приятели, случайно или не, получих сигнал за друг случай със същата порода куче, отново оставена на произвола на съдбата от някакъв малумник като този полицай за 6 годишно дете в критично състояние, което е било изядено от кане корсо. Било е в случаят е станал в село Кънчево. Лекарите в Стара Загора са опитали да овладеят тежките травми на момиченцето, което е обезобразено. В момента е в Пловдивска болница и отново се борят за живота му. Цялото му съществуване занапред ще е с обезобразено лице. Това е само и единствено от подобни изроди, така да ги нарича, които се мислят за недосегаеми. Мисля, че това трябва да спре точно сега в този момент.